Причината и целта на проекта, който разработихме в последните вече 3-4 години, беше свързана с реакция и адаптация към променящата се икономическа ситуация и намаляване на разходите най-вече за труд и подобряване на ефективността. Това наложи да търсим опции за автоматизация и в вътрешната логистика, която така е един от доста големите консуматори на човешки труд. Започнахме да работим в посока на внедряване на автоматизирани мобилни роботи. Както в складовата част, така и в производството. Екипа направи проучвания, установихме, че нямаме налични системи, които да се внедрят едно към едно директно в производствените процеси, а трябва да се адаптират. Също така установихме, че трябва да намерим начин да комбинираме работата на ръчните машини и ръчните процеси с автоматизираните, което беше по-големия проблем, тъй като проблема на автоматизацията е най-вече адаптацията на хората към нея и това наложи да търсим решение, с което да управляваме както автоматизирани, така и ръчните машини. Затова екипа разработи допълнителен софтуер, модули, интегрирани в VMS системата, с която да управляваме едновременно автоматизираните и ръчните машини. Това ни позволи да изчистим голяма част от непроизводствените дейности, празните ходове. Управляваме месечно между 20 и 25 хиляди мисии ръчни, съчетани заедно с автоматизираните мисии, без да си пречат една на друга. По същия начин се създаде възможност да работим в производството с по-малките машини и много от дейностите, свързани с палетизация, пренасене на палети, които до този момент се изпълняваха чисто от хора, да се извършват автоматично.